За книгата «Здравето на сърцето минава през устата» от доктор Наташа Кембъл Макбрайт ще ни разкаже Галя Дянкова от издателство Кибея. Здравей, Галя! Здравей! Благодаря ти за поканата! И аз благодаря, че си на гости! Разкажи ми повече за книгата на докторката Наташа Кембъл Макбрайт. Ами, много се вълнувам да ви представя тази книга. А, доктор Наташа Кембъл Макбрайт е автор на една предна книга, Диетата Габс, която е много позната нали, на нашите читатели, на българската публика. И а, бих искала да разкажа наистина малко повече за нея. Доктор Наташа Кембъл Макбрайт е от руски происход, завършва медицина, занимава се с неврология, за кратко дори е неврохирург. След това се жени за англичанин, заминава за, за Англия. След раждането на първото им дете се установява, че той е с диагноза аутизъм. И това много сменя нейния професионален път и тя започва да се занимава като лекар с храненето. Първата й книга е изцяло посветена на чревната флора и на проблемите, които имаме с червата и как и връзката между психичните и автоимунните заболявания с проблемите с червата. Съответно, детето след нейната теория за храненето е излекувано и нейния съпруг дори в един разговор сподели, че ако се върнат при същия лекар поставил диагнозата, Uh, той ще каже, а, това е медицинска грешка, нали, поставили сме грешна диагноза. А в Здравето на сърцето, доктор Наташа Кембол Макбрайт, или както тя обича да казва за себе си, аз съм доктор Наташа, uh, обръща внимание наистина на Здравето на сърцето и в първата част на книгата uh, опровергава мита за холестерола. Обръща внимание на липидната теория. Тоест, ние години наред, са живеем с едно мислене, че холестерол е нещо вредно, че, че трябва, ние да трябва да го понижим с препарати. Това мога да кажа, че е един наистина от най-масштабните трудове, който опровергава липидната теория. Като цитира много известни учени, лекари, професори, хора, които наистина са влезли много навътре в научните изследвания за липидната теория, и някои от тях казват, че да, може да има нещо такова, може би наистина може да има нещо такова, но не може да се доверим изцяло на фармацевтичната индустрия и не във всеки случай е важно да се взимат такива лекарства, които понижават холестерола. В повечето случаи те препоръчват на нали всички учени, които са цитирани в тази книга, препоръчват промяна на храненето, повече движение, повече активност. А какво е специфичното, което тя съветва? Каква е нейната хранителна програма? Ами нейната хранителна програма, както казах, връща назад към а, традиционното хранене. В тази книга тя а, дори казва, че преди а, ние да използваме в съвременното общество хладилника, хората са разчитали много на ферментиралата и консервираната храна. И а, като цяло за чревната флора е изключително важно. Ние наистина да се храним с повече ферментирали храни, като ферментирано мляко, киселото мляко, а, кисело зеле, ферментирали сирена, дава рецепти за квас, за ферментирали а, Труши. А, троши, за, за хляб от квас, който също е ферментирал, има ферментирали напитки. А, така че това е нещо много важно. В диетата ГАПС, както и в, в книгата Здравето на, на сърцето, тя обръща внимание на бульони. И, а, Предлагам много, домашно приготвените. Домашно бульони. приготвените, да. Косни бульони, нали, които са много наситени на, и колаген, на, на колаген, колаген. Да, точно така. А, всъщност, в книгата обръща и голямо внимание на това, с какво не трябва да се храним. Преработената храна, която е изключително вредна и трябва да се замислим как храним себе си и децата си трябва да се замислим за мазнините, преработените мазнини, така наречените трансмазнини, хидрогенирани мазнини, частично хидрогенирани мазнини, които... Които са във всички опаковани сладки, например. Да, в много голяма част от пакетираните храни също. Обръща внимание на солта, на захарта, колко, колко са вредните. А, така че а, нейната диета наистина е обърната назад към времето, към традициите на руското хранене, бих казала, а, базирана на съвременните изследвания в науката, в храненето и наистина богата на пробиотична храна. Още на корицата тя пише, че става въпрос за естествено лечение и то на стенокардия, инфаркт, инсулт, високо кръвно налягане. Всички тези да, заболявания ли да, ще обхване. Да, тя обхваща всички тези заболявания. Артеросклерозата, инсулта, инфаркта са много често разработени. В смисъл, обръщам много голямо внимание на тях в книгата. А кои са най-честите грешки, които хората допускаме, но осъзнавайки, че вредим на сърцето си? Точно това, което казах липсата на движение, преработената храна, мазнините. Тя говори и за соята, че няма полезна соя. Така ли, макар и био или. Да, и тя обръща внимание, дори има един списък с храни, които е хубаво да консумираме, да купуваме. Това са органичните храни, да, а, да консумираме повече плодове, зеленчуци, ядки, органично месо, яйца от, а, от свободно отглеждани кокошки. Така че, наистина да обърнем внимание на качеството на храната а, и на происхода на храната, което е много важно. Тоест, книгата може да бъде и превантивна, не единствено за хората, разбира които имат заболявания. Се, разбира се, просто обръща внимание на. На здравето, на такова, каквото искаме да бъде. Говори за това, че тялото може да се лекува и само, и ние просто трябва да му дадем шанс да се излекува само, като го подпомогнем. Нали пак с, с естествени средства и с качествена храна. Много благодаря за всички благодаря. За книгата Здравето на сърцето минава през устата» разговаряхме с Галя Дянкова.